ще играем този път вече Rainbow Friends. В същата игра, да, Roblox. Се опитваме да стигнем 100 абоната, бе, брат. Моля ви. Поне 50 абоната да стигнем, моля ви. 51. Аре да 51 абоната, бе. Какво е това, бе? Няма ли 50 абоната, не мога да съм на живо. Така ми пише. Ади? Че, кога сутрин ни четеят, ми се много тъпи. Ето да съм разрежда. Аз не го слушам. Как ми лаги? Поправи се. Значи трябва да се усиля светлината. Няма ли го? Аре бе, Синчо. Той нищо няма да ми направи, бе. Той нищо... един вече умря. Тук го чух. Не. Спокойно. Не. Я стрелял. Добре, той не ме вижда. Аз имам. Зло. Точно тук се чу. Втори купче. Сега сте умирали, бе. Така ме страхувате с топища. Има някакви стрелки. Тук съм. Нещо спища. Той глас много ме скаска. Тук, точно. Не. Не, синьо. Не. Аз да не ме е забелязало. Така. Къде се стоят те кучета? Е много трудно място. Намерих го, Щеше да си кажете, вие ти не го видя, аз съм го видял, бе. Другите са шарени, не знам защо така в инвентара писи само Б. Тук трябва да влезем. Не, много е тъмно. Не. Къде се оставят те, бе? Сигурно заради мен няма да приключи играта. Не, още му трябва. Моля те, къде е това? Това ще отивам на някъде. Айде бе. Дърми. Ток някакъв. Чума стресно. Няма да ходим. Тук сигурно са. Не бе, къде са? Къде са тия, бе? Къде са тия купчета? Къде са тия купчета, бе? Мале. Който ми каза на здраве, Меси.
Прилеп. Ето бе! Къде се оставил бе? Къде се оставил го? Два. Още две трябва да намерим. Ето ги! Показани са. Ето го взе. Ето го взе. Какво слава тук ще ми късне? Мигати вятъра! Те иде. Да го чувам някъде. В момента снима ли? Да, снима. Добре. Тук много малко. Тук сбъква. Нещо му става. 23-24, още на купчи. Купчи. Айде, готово. Ще превъртя малко. Майко, прибрах се. Пуснаха обаче зеления. Вие не го видяхте, защото аз го превъртих. Вие знаете тая игра. 100 сме говорили. И така вече започнахме. Не, то ми трясва. Мале! То с много ми е досва обаче. То с най-много. Махай са. Къде си шкафчето? Не, няма го. Също така. Ето с много ме стряска, бе. Стой. Тук. Не, бе, стига, бе. Сега си свирил. Сега трябва да търся някакви работи. Кучешка храна. За кучета. Праси куче. Три от 5. 15, де. Така. Тук трябва да оставим. Опа! Готово. Къде си? Къде си страна? Къде е зеления, бе? Зеления. Ей го! Краставица. Това снима ли? Пак ще проверя. Да, снима, бе! Всичко е наред. Компютри. Ще ги щупя. Камера! За да наблюдава чудовищата тук. Аз съм господин. Тук ми показва да влизам. Защо влизам? Аз тук бях допреди малко. 4 от 5. Ама такова. Не мога да намеря други кучешки храни. Трябва такова да намирам. Розички. Ето. Ето тук има. Готово. Добре. Вземи го. Вземи го на спокойствие. Паднал знак. Мале, как ма стресна. Добре, оставяме тук. Аре бе, пълни са. Напълних и цялата. Супер. Не, има още малко. Видях. 7 от 15. Супер. Баш не е супер, но
Той, не. You did it! Се опитам да се живия. Не. Ще почнем много. Тъй като не ми се повтаря на мене Rebel Friend 1, ще започнем Rebel Friend 2. Така. Rebel Friend 2. Добре. Айде. Не така. Не ми се обръщай. Седем. Изглежда, че е едно. 7. Изглежда, че е едно. Добре. Станахме 15. Ще видите как започва в момента играта. Интересно. За малко ще спира. Но пауза бе. Защото тези моменти се скучат. Така.